И здравейте, хора! Днеска ще ви изненадам с нещо. Сега. Лава бер. Намерих лава бер, такова много го исках. Просто обожавам да го пробвам. Сега ще го пробвам. Но съм щастлива. Ама не намерих плънките. Ама съм ги пробвала от една приятелка. Вау! Много трудно се отворя моите, не знам защо. Мирише на вишна. Много яко мириш. Хора! Най-якото просто. Предната година, като си спомням, беше различна упаковка и по-различно и то беше супер вкусно. Просто на Хелоуин прави чудеса. Наистина. Много яко. Лампирско минерал. Ще лампирско минерал. Ще гръмна дълго и златко. Просто е перфект. Пробвайте, предпочитам ви. Значи сега, хора, наистина пробвайте, супер яко си. Просто ще си купя още такива, 5 такива. 3,50 едното. Значи, не знам, не искам да смятам сега. Да и че ми чао, хора.